Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате ние си играме Handle with Care. Тази игра видях съвсем случайно. Освен това видях, че знака сте имал на нея и моля ви не започвайте с това, че го копирам. Просто написах в интернет да видя кой е снимал на нея. И да, видях, че той е снимал. За други не съм видял, но все тая да започваме. Добре, започваме. Така, сега трябва да си избера ваза. Съответно, чакай. Ей, брата, не. Абе, аз не очаквах веднага да се започне. Мале. Как да го контролирам той, бе? Абе, това смишката ли се контролира? What the fuck? Трябва пазя да не чупя другите. Ау, право в душата. Мале, как го фраснах само. Оп. Стой. Наляво, надясно. Не. Не докосвай само другите. Само не докосвай другите. Стой. Оп, леко ритъм. Не. Мале. Ай, вай. Наляво, надясно. Напред, назад. Оп. Дръж. Ай. Дълбоко. Джоба. Ху! Добре. Щупихме само две вази. Оп. Тук ще ги разчупа още една, без искам. Така. Тудупс. Оу. Аба ска, воля да вземам случайни. Не, по-добре да не пробвам. Така, това не е ваза, това е някакъв кол. Кой ще седи на него, вау? Това трябва да е баяба. Добре, мале герой не мога да седи, вижте. Ай, Спайдърмен, давай. Не. Добре, мале, как се разчеква само. Абе, тия кори, дали тях мога да щупа? Не, по-добре да не се пробвам. Не знам, все още не мога да се контролирам. Не мога да схвана самите контроли на играта. Ама нещо, опитвам се тук, бутам напред-назад, като скорост има просто ръчкам. Не, пази, боже! Да не бутна тия тук, че те са две. Чайте, че и тия мозъл скъп, не! Аз исках да ги опазя и двете, ама май не опазих нито една от двете. Супер! Ух, евала, точно за музей съм направо най-голямата пияница. Оп, не, пази, това е скъпо, сигурно. Опа! Само с две вази се разминах. Това беше напрегнато, така. Опа. Да видим сега. Последната. Оле боже. Там горе ли трябва да е? Лемале. Добре. Ще се справя, вярвам. Стой. Не, брат! Отидоха кинтите. Абе, това защо изглежда стерно е напълни угащите, бе? Ух, ама той може наистина да ги е. Какви са тия крака все едно? Някаква, не знам, клечка. Паси. Той човек не е ял достатъчно, май като малък. Изобщо дали е ял, бе? Не се знае. О, аз така много лесно мога да пазя. Това не го знаех. Смишката. Леле, преплетох ръката, фак. Фак, чакай, бе! Брат, някой ще ни помисли, че сме на 20 000 ракийки. Така. Гей са как мога да пазя. Не, пазя. Уш. Така. 1500 точки. Това не ме задоволява, пичове. Ще направим още един опит за направа на рекорд. А именно рекорда да бъде да не съм щупил абсолютно нищо. Надявам се да се справя. Сега, с мишката разбрах, че мога да си помагам адски много и то реално почти цялата игра може да мине така с мишката. Само, че трябва аз да определя тия неща така. Не! Стой! Ух, твоята кожичка! Не! Завираха три вази. Аз уж да се справя по-добре. Тук направо ги направих на кайма, преди се справих доста по-добре. Ау, това заболя. Добре бе, уж гледах да пазя, ама нещо не ми се получи така. Дайте да минем по-от дясно или от лявото се тая, ама стой. Махни си тия дълги крака, брат, от тука! Паси тънките и дълги краченца имаш. Ти си за народното хоро направо. Не се знае къде ще клюмне. Не!
Мале, тук ще е много хубаво, дори ако успя да събера на края над 1000 точки. Аз просто спочупих абсолютно всичко втория път. Не ставам. Не ме бива. Защо съм толкова зле? А това съм най-пияният такъв. А, what? Glitch maybe? Защо те пиш? Стой. Това дори не знам как се нарича тая работа. Какво да пренасям вази, бле. Общ работник. Давай, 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 аз по-добре стоито да бях станал. Поне там нямаше какво да чупя. Ммм, найс. Дай, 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 дай. Освен това, пичове, ще сложа линк към тази невероятно пияна игра долу в описанието. И ако някой от вас иска да се пробва да ми щупи звездният рекорд, който сега няма да мина, защото преди 1500 точки направих. Аз реално... чайте малко, спим се. Реално мога да направя много добър рекорд, ако се старая малко повече. Проблема е, че в момента... What? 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 Стига Рита де баси коняра, човек! Не знам. То мечтите, умрях. Няма вече, няма какво друго да щупя. Просто няма какво, да. 1250. Искате ли да пробваме за трети последен път да видим какво ще направим? Този път, исках да започна с друга, ама айде, добре, пак с тази ще започна. Пак с тази ще започна и този път. Кълна се в дявола, че ще го направя. Без да щупя абсолютно нищо. Оп, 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 оп. Че са, ако не, дявола трябва да умира. Ох, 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 ох. Не, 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 не. Дяволе рип. Съжалявам много. Добре, съвсем леко те удари. Хоп, оп, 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 оп. Пази. Стой, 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 стой. Стой, стига, стига. Не се коти, не се коти. Ама никой не те духа. Не. Защо? Фак, фак. Добре. Направих го. Само с две щупени вази. Прекрасно. Добре, се справям. Направо къртя мивки и котвони. Евала. Този път това ще го оставя без да щупя абсолютно нищо, сигурен съм. Теса. Ще карам на там, дето той ме води. Давай, пилон такъв. Води ме на някъде. Само краката леко, краката леко. С тия дълги патки на къде съм тръгнал. Мале, мале, ай. Тук дунавското хоро. Още малко. Добре, сега ако не щупя абсолютно нищо, ще поставя нов рекорд. Ако потруша нещо, ще си замина с рекорда. Ей, това пада ли? Не знаех, че това пада! Ева, прекрасно. Много съм умен. Счупих нещо, което дори не знаех, че може да падне. Не, не, вазата! То не беше вазата, беше чиния. Добре, тая дебела ваза колко ще ми докара? Мърлят си, докара ми много. Докара ми милиони, ако можеш и милиарди. Ох, ама най-добре е да ми купиш протези за краката, че е фак. Много съм зле. Стой сега. Стой! Казах ти да стоиш мирно! Вай, вай, вай. Ня, ня, ня. Ами, пичове, аз не се справих никак добре, но предизвиквам вие да си изтеглите играта и да напишете долу в коментарите с колко точки сте успяли да я преминете. Ако клипът ви е харесал, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря, че гледахте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бай-бай!